биде предаден и от един поп. Той е мръсен червяк, той е низък роб. То с позор за Бога, то и петно на храма. Дякона погуби чрез черна измама. Тоз човек безстиден с ниско чело, пратен на земята не се знай защо. Тоз издайник грозен и Божий служител, който тая титла без срам бе похитил. На кого устата, пълни свят и злост, изрекоха подло: фанете то гост. На кого ръката не благословия, издайство сърши, гръм не строшия. И чието име не ще спомена, от страх моята песен да не оскверна. И кого родила една майка луда, който равен фадът има само Юда. Хвърли в плач и жалост цял народ тогас, и тоз човек и още живей между нас. Окован и кърва в тъмница ръгнат, апостолът беше на мъки подвъргнат. Ужасни на празно, те нямаха власт над таз душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близко, но страха далеч, и той не послушна предателска реч. И на си въпроси грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена, и никое име той не спомена. Но тиранът люти да уби духът, една заран Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани да могат за души гордото съзнание. Гласът, който вика мисълта, що грей истината вечна, що вечно живее. Измислиха всяко и по една секира да уморят всичко, дето не умира. Зарад Прометея стръмната скала, ядат за Сократа с клеветата зла. Синджир за Коломба, кладата за Хуса, кръста на Голгота за кротки Исуса. И по тоя начин най-грозни конец в бъдещето става най-сяен венец. Той биде обесен, обесило славно, по срам и по блясък ти си с кръста равно. По теб ни видяхме, уви да висят много скъпи жертви да се тресят. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. Обесило славно теб те освети, смъртта на героите свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя по тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес по тебе безсила правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът в ония дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с продадена съвест, позор на чело. И смъртта на тебе, обесилко свята, бе несрама слава нова на земята. И връх, откъдето виждаше духът към безсмъртието, по прекия път.